Кой по-добре се прави в кухнята? Аз сега разбере, и аз се разберете. Не, в готвенето. В яденето? Добре, хванете заедно ножа и раздържете под аплодисментите на всички ваши приятели. Нека да ги аплодираме! Удържете си едно парченце за вас. Това ми напомня, като ми продават кашкавал. Да, ето. Аплодисменти и за младожанеца, който се справи чудесно. Още не е добре. Трябва да има така напрежение. Виж, в крайна сметка може да вземеш цялата горна част и да я сложиш в чинията. Супер, аплодисменти! Така, сега, нека първо блокът да захраним младоженеца. Това беше толкова неочаквано. Мисля, че тук ти направиха новата профилна снимка по Фейсбук. Сега младоженеца трябва да върне жеста. Тони, групърче, Тони! И какво всички викаме заедно? Горчиво! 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 Добре ли до 10? Не, няма нужда. Добре. Аплодисменти, дами и господа, за страхотните младоженци и супер сте. Браво! Как е тортата? Супер. Добре, сега колегите ще откъсат, за да може да бъде сервирана тя като десерт. Всеки е си вземе, така. Колегите ще откъсат, за да могат да бъде тя сервирана като десерт. Аз искам да приканя булката да вземе своя булченски букет. Ако искате малко време да се почистите, да, добре, окей.